Томи Братоев пише: здравей, искам този апарат, става въпрос за GoFind 66, с подарък Pinpointer. Да, GoFind 66 идва с подарък Profind 15. Profind 15 струва отделно 100 евро, така го взимате напълно безплатно. Иначе GoFind 66 е 299, 300 евро, кажи го, за по-лесно. С 2 години гаранция, много добър апарат, компактен, удобен, лесен за работа, има само най-важни неща, които му трябва един детекторист, че плюс към всичко има режим Pinpoint. Соната е малко по-голяма за разлика от моделите 11 и 22, съответно малко по-голяма дълбочина и покрива малко по-голям терен по време на взмаховете. 10-инчова сонда, моносондичка. Кабелът е прибран вътре, това също е предимно, защото така няма да закача по хръсталация апарата. Какво друго да кажа? GoFind серията за мен е много добра серия. Малко така трябва по-да внимавате, тъй като все пак това е изцяло един механизъм на детектора, но ако го пазите, ще ви държи много години. Разделя металите на желязо и цвят. Даже тук измежду цветните метали може да разберете до някъде по проводимост какво е. Отгоре също така има и LED индикация. 300 евро, гаранцията е 2 години и не забравяйте, че към него ще получите и Pinpointer Profind 15 в подарък.